трябва да отида до магазина, как взехме парите. И така отивам до магазин. Нов магазин! Здравейте! Здравейте! Ако щете, тук се слагаме парите, тук стотинките. Добре, тук се слагат парите. Тук стотинките. Така, какво ще желаете? Чакай да видим дали отворено е, да. Така. Да ви кажа, защото няма сладкиши, другите ги изкупиха. Добре, така. Искате ли тези чипка? Тук има ножица, която още никога не. Ами, може ли да ми покажете какво имате? Окей, тук имаме чипка. Имаме сир. Ама вие защо не сте подредили нищо? Подредили сме. Това там какво е луница? Имаме тази нощ. Добре, аз искам да взема боксовата круша. Окей, изчакайте, още не съм ви казала. Това е чисто нова тетрадка. Чисто нови казвате, Да, чисто нова. Тези топчета там какви са? Топчета, те са две. Искате ли? Един вид. Искате ли? Сега ще видя какво искам. Тук вътре какво имате? Има неща. Вътре имате неща. Може ли едно яке да си купя? Това ли е яке? Не. Ето там, нали имате яке, не искам да ги видя. Искам да взема ето този черния. Много ми харесва. Само това е. Друго не искам. Вие сте променили табелката тук. Извинете, колко пари е? Извинете, може да ми помогнете. С кое? Паднаха ли? И тя каза, че няма, тя скупва да изтела е баща, направи това е хлеб. Може да не те разбила тебе. Не, ще казала, защото аз се чувам. Тя няма да отива на очи. Така. Как я скупна, подная ли тя фана за коса, тя така е, разчет. Защо беше баше се тогава, че сте я отредила? Хайде. Бобче, какво е станало? Извинете, колко пари струва? Кое? Якето, което си купих току-що. 100 лева. Чакайте, заповядайте стотачка. Чакайте, аз забравих. Ето 100 лева. Аз съм богата и раздавам 10 лева за бедните. Никой отдавна не е раздава. Аз съм, значи, първата. Да. Добре, взимам якето и... Искате ли бакшиш? Би трябвало, аз ви дадох бакшиш, вие не трябва да ми давате. Трябва, защото не сме... Добре, 2000 лева бакшиш. Не искам стотинки, дайте ми само 2000. Това са бакшиши. Благодаря, много пари, 2000, бе. Това са бакшиши, не са пари. Довиждане. Довиждане, чакайте. Да. Друго ще желаете ли? Не. Не, благодаря. Неща за училище. Утре ще си взимам. Чао. Боксовата круша няма ли да я... Не, утре ще я взимаме. Сега, ето тук си слагаме. Страхотно. Ставам си паричките. В телефончето ми се зарежда. Добре, така. Време да спа на леглото. Сега е време за